Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 336-я ден от началото на войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят. Ще настъпи ли важен прелом в бойните действия в полза на Киев през следващите месеци, след като днес де-факто беше обявено за създаването на танкова коалиция за Украина? Как Путин ще понесе и как ще реагира на поражението си при опита да окупира Украина? Тези въпроси са на дневен ред днес, след като Германия обяви чрез изявление на канцлера Шолц в Бундестага, че ще предостави своите прочути танкове Леопард 2 и ще даде разрешение на други трети държави да изпратят на Украина от своите запаси на този страховит и най-разпространен танк, не само в Европа, но и в други държави, като Турция, Канада, Индонезия, например. Шолц каза, че целта на общото решение на НАТО е бързо да бъдат създадени два батальона с танкове Леопард 2 за Украина. Кремъл, който междувременно отрече съобщенията за нови 200 000 мобилизирани, отговори с обвинение, че доставките на танковете ще ли да ескалират конфликта, но пък същевременно, противоречейки на това, говорителят на Путин Дмитрий Песков каза, че и американските танкове Абрамс ще ли да изгорят във войната, защото освен Франция, Нидерландия, Полша, Великобритания и Съединените щати също съобщиха, че ще доставят на Украина от своите танкове Абрамс. В специално обращение преди малко в 19 часа българско време президентът Байден говори за Украина и каза това. And today I'm announcing that the United States will be sending 31 Abrams tanks to Ukraine. Съобщи, че Съединените щати ще предоставят 31 танка Абрамс. Вчера ви казах, че френският президент Макрон след общото правителствено заседание с Шолц в Париж заяви, че Париж обмисля доставката на френски тежки танкове Леклер също на Украина, след като, ако си спомнете, там вече изпрати леки танкове. Затова какво точно и кога ще бъде изпратено на Украина? Как това ще се отрази на фронта? За експресен анализ поканих пряко военния коментатор, блогърът Дани Иванов. Добър вечер, господин Иванов. Здравейте. И благодаря, че сте с нас. След малко подробностите, защото са важни. Например, ще ви попитам дали сте съгласен с тези западни експерти, които смятат, че германски и американски тежки танкове, съчетани с британския Challenger 2, чието предаване Лондон потвърди в началото, в средата на януари. Дали всичко това ще позволи на армията на Украина да премине от сдържане на руските войски към изтласкването им от окупираните територии на Украина, нещо, което потвърди преди малко президента Байден. А иначе в социалните мрежи на секундата, вижте, се появи този каламбур. Danke schön за Германия. За това какъв знак е постигането на това евроатлантическо единство, ще говорим с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Добър вечер. Здравейте. Госпожо Чернева, и благодаря, че сте с нас. Ще говорим и за това кой стои зад новите опити на националистите от Македония да провокират антибългарски провокации, разбира се. С поглед към предстоящите избори, както направих и вчера, ще ви цитирам интересен твит. След малко ще чуете пълния анализ на Сенсум, който пише в петата си част. В ход е пълзящ преврат по метода на сварената жаба. Преврат, чиято цел е, освен промяна на обществения договор, ограничаване на възможностите за вземане на решение за бъдещето си и главното, промяна на курса на държавата от Запад към Северо-Исток, връщане назад и в ляво. Нещо като Беларус, пише Сенсум след малко целия текст на Twitter нишката. Като говорим за Балканите и с Весела Чернева, вчера ви казах, че сръбският президент Вучич обяви, че е получил от Европейския съюз предложение Сърбия и Косово да пристъпят към нормализиране на отношенията си на базата на признаването на съществуването си, взаимното, не на юридическа, де-факто на фактическа база. Защото в противен случай Вучич каза, че ще бъде сложен кръст на желанието за евроинтеграция на Белград.
което при очертаващата се загуба на Русия в Украина не е добър вариант. В Израел корупцията вече взе първа политическа жертва в новото правителство на Бениамин Нетаняху. Неговият заместник беше отстранен от длъжност след разкрития, с които беше сезиран Върховния съд. Затова пряко от Ашдод ще говоря с доктор Йосиф Бакиш, защото в Израел, освен всичко друго, са изключително гневни на руския външен министър Лавров за новия му гаф, сравнявайки Холокоста с еврейската солидарност с Украина. Това не са неща, които еврейската държава допуска. Още повече, че преди малко стана известно, че Вашингтон е поискал от Израел да предостави от ракетите Халк на Украина. Така че става интересно там. Вчера започнахме този разговор с моя колега, с моя гост Геннадий Гудков, който призна, че на 13 годишна възраст е написал писмо до Юрий Андропов, за да бъде приет в КГБ. Днес с колегата Гриша Атанасов, журналист, преводач, ще говорим за това как сянката на КГБ продължава да тежи вече един век върху Русия, но и върху света. Показах ви книгата КГБ на френския журналист Бернар Леконт, разказва как от Ленин и Сталин до Брежнев и Путин КГБ е машина за контрол и репресии. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Радштад, Австрия. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че в България през нощта ще бъде облачно, само на отделни места ще превали слаб сняг. Минималните температури тази нощ между минус 3 и 2, в София около минус 2. Утре сняг ще вали в югозападна България, в североизточните райони дъжд. През нощта, срещу петък, това е важно, валежите ще обхванат почти цялата страна. В Западна България ще вали сняг, в източна дъжд. Ще има, внимавайте, много условия за поледици по пътищата. Много сняг ще вали в, както синоптиците наричат, Рилородопската област, Рилородопите. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат между 1 и 6, в източните райони малко по-високи, в София 1-2 градуса.